Здравейте всички! Заповядайте на новооткритата пътуваща изложба, посветена на движението "Спасете почвата". Намираме се в градинката на Кристал. Ще бъдем тук 2 седмици до 16 август. Елате и разгледайте. Има интересни факти, свързани с движението, политики, които искаме да се предприемат от правителствата, за да опазим и спасим почвите, в които в голяма част са деградирали. 52% от почвите в света са деградирали и има нужда от спешни действия в тази насока. В противен случай ще имаме плодородни почви за максимум 80 реколти, което се равнява на 40 години. И ако не предприемем мерки в близките 10-15 години, процесът, времето, което ще ни отнеме, ако изпуснем този срок, ще бъде около 100-150 години, което обрича поколения наред глад и смърт. Няма и война. Да пестиме, и война. Да си говориме истината. Най-добре да се каже това, което е. И така, заповядайте, разгледайте, подкрепете ни. 2 седмици. 2 седмици ще сме тук. Идеята е да достигнем до максимално повече хора, с което да въздействаме на политиците да предприемат действия в тая насока и да опазим и спасим почвите, от които реално излиза 90% от храната за човечеството и за планетата като цяло. Заповядайте, ще се радваме да ви видим тук и да ни подкрепите с кратко видео или снимка в социалните мрежи и да говорите за това. This very body is soil. My body, your body, everybody is just soil body.